Господин Николов, както казахте, предишните мачове, които изиграхте, бяха един вид вработващи за това, което предстои. Какво да очакваме от отбора и какво очаквате ви от противника? От нашия отбор очаквам да играе добре, да се доближаваме до начина на игра, който аз искам да виждам отбора. И се надявам да това да бъде достатъчно да спечелим. Холандският отбор е така на много по-високо ниво в сравнение с отбора на Люксембург. Отбор, в който ясно се отличават трима състезатели с ръст горе до около 2,10. Един е 27, един е 2,11 и така нататък. Надяваме се да имаме повече способности от тях и да успеем да ги победим. Новото попълнение в отбора ще може ли да бъде използвано? Ще разбирате ли него? Какво знаете за него? Класа какива? Ами, ще може да бъде използван. Картотекирахме го в петък. Ще бъде на матча в сряда с нас. Какво знам за него? Знам, че освен, че е по-висок от останалите създатели, които ние имаме на поста, се справя доста добре в атака на висока топка, има хубав сервис и традиционния руски блок. Ще повиши значително конкуренцията в нашия отбор. Аз мисля, че на вас ви казах след един такъв матч, който загубихме тук, че начинът, по който изглежда отбора, не ме удовлетворява и ще бъде направено необходимото, за да това нещо се промени. Това е. Да. А вашите лични впечатления от новото попълнение? Все пак направи няколко тренировки. Ами ако имате време и търпение, ще може да бидете и вие ваши лични впечатления. Аз съм много доволен от него за сега. Но за сега той е тренирал три пъти с нас. А значи ли, че ще излезе титуляр? А да, разбира се, аз съм го сел да играя, не съм го сел да стои на пеката. Не, на четири. На кой място ще вземе? На Симеон Александров или на младия Люцканов? Ами, няма места в нашия отбор. Ще вземе място на този, който се справя не толкова добре, да го кажем така. Може ли да очакваме още някой ново попълнение? Не е изключено. Ако отбора не започне да бие и да играе така, както аз искам, не е изключено. Миналата година нашия отбор е доста променен, така че не смятам, че миналогодишна информация ще им свърши работа. Дори да имат разузнаване, това е само нещо, което помага, то не играе. Мислите ли за следващия кръг или? Да, мислиме. Естествено, че мисля, доколкото трябва да се организира едно пътуване, което е изключително скъпо и трудно за организация. Но не слагам каруцата пред коня. Първо трябва да видим как ще мине утрешния матч, т.е. утрешния матч в сряда. След това се надяваме, че в реванша в Холандия на 20-ти ще се представим добре. И ако победим, ще започнем да се подготвяме конкретно за матч с Сургут. Какво е моментното състояние на отбора? Моментното състояние на отбора е такова, че едва бихме Марек. Сигурна победа ние доказахме, че за нашия отбор няма. Загубихме матч от Перник, така че не бих могъл да кажа, че имаме сигурна победа. Би било логично да победим, но сигурно в никакъв случай. Успех! Благодаря!